Здравейте! Днес решихме да направим едно клипче, в което ще покажем новите ни неща. Първо, тя ще си ги покаже, защото аз нямам много неща, а тя има повечко. Повече пазарувам явно. Така, първо ще започна с дрехите. Това ми е новото бистие, което днес си го купих от Карло. Не помня точно от кой магазин беше. Колко пари? 5 лева! Така, следващото нещо са късигащи. Те са 20 лева. Също от Карло купих. Много ме кефи е това. Розовичката. Вижте колана е като панда. Кефи ме. И така. Започвам с козметичните продукти. Имам един малък парфюм. Но, що е? Нещо, някаква тъпа марка. И то всъщност ми е подарък. Мирише на... Не знам какво мирише. Не мога точно да преценя. Имам един дезодорант също. Не дез. Еска секси. Така, поне тук пише така да е. Аз не лъжа. Никой не съм лъгала. 3 левчета. Струва си. Лак. По-скоро заздравител за ногти. Надявам се да помогне. Мазала съм си един-два пъти. Горе-долу ми помага на ногтите. Защото на нас ногтите постоянно се чупят и не могат да пораснат и все пак искаме да пробваме различни начини. Това са перлички за ногти. Да, сега ще ги отворя. Така, ето ги. Много са сладки. Як цвят? Яки цветове по-скоро. Добре, няма да ги отварям. Малко се посипаха. Последното мое ново нещо ми е тази чанта. Розовка. Да си признавам, аз обичам розовото. Базикам се. Не ще се базикам, обаче все пак има бяло-черно. Не съм от локото, но... Така е тя вътре, тя има две джобчета и празна. Разбира се. Има огледало. Да, нормално. Вижте. Гледайте се. Добре, сега. Кефа се. Сега ще си покажа моите. Аз много не съм по пазара, само като дрехи съм с този потник. Този съм си го взела. Имам 3 лака, си взех. И слушалки на Nokia. И едно пръстенче. Покажи го хубаво. Ето го. На панделка. Това Ние съм. по принцип си падаме по панделките и аз съм с панделка на коланчето. Тъй като тя мързи да показва лакове. Аз ще ги покажа. Така. Бял. С тънка четка. Я да го покажем, че е с тънка четка. Никаква сладърски. И аз съм с тънка четка, обаче са малки. Много развалени. Черен. Това са тънкописти по-скоро. С дебела четка е това. Да, да е. Много дебела. Айде да я затваря се. И третия си! Ето го чешицата. Така, това беше нашия първи видеоклип. Между другото, да споменем. От началото на лятото. Това са нещата ни от началото на лятото. Да. Ако искате да пускаме пак такива подобни клипове, Може да ни пишете дават долу в коментарите. Примерно така, какво има в моята чанта и всякакви такива. Или предизвикателства. Да. Да. Това беше от нас. Довиждане. Довиждане.